Ти си много по-силен, отколкото си позволяваш да повярваш. Не се страхувай, защото отвъд този страх седи неизмерима сила, която ще ти се разкрие, когато спреш да се отделяш от нея чрез стените на твоите страхове. Позволи си да повярваш в себе си и в твоята собствена сила. Повярвай в душата си, в величието на своя дух, който те обгръща, подкрепя и подпомага във всяка една крачка от твоя живот. Ти можеш много, дори много повече, отколкото си позволяваш да повярваш. Време е да се събудиш. Твоята сила те чака да я забележиш, да я почувстваш, да повярваш в нея. Тя има нужда от теб, за да се изрази в този свят, както и ти имаш нужда от нея, за да сътвориш мечтите на своето сърце. Знам, че си мислиш, че е нужно да направиш нещо, за да станеш силен, но това е илюзия. Ти вече си силен, защото силата е вече вътре в теб. Не е нужно да се стремиш да станеш силен, нужно е да повярваш в силата на своя дух, която те чака да се пробудиш за нея. Когато го направиш, живота ти ще се промени, но не под натиска на груба сила, а чрез нежната прегръдка на божествената светлина и любов, които ще ти помогнат да се пробудиш, че си много повече, отколкото усещането за жертва те е убедило да повярваш. Живота е твое отражение. Откриеш ли в себе си всичко, за което някога си мечтал, тогава живота не може да направи друго, освен да го отрази за теб. Това беше откъс от книгите на Деян Раднев Ширинан